Тази изложба участват ученици от 5 до 12 клас, които се обучават в нашето училище в профил изящни изкуства, в случай 60 годишни от създаването на Национално училище по изкуствата по Панайот Пипков. И мисля, че се получи една чудесна изложба, в която имаме и живописни работи, и рисунки, и етюди, и свободни работи, и скулптура. И мисля, че учениците се представят чудесно. Основно търсим да ги научим на основните неща в както в живописта, тъй в графиката, тъй в скулптурата, като композиция и тъй нататък, на всички тези неща да се усвоят, които те да развият по-нататък в своята работа. Естествено, тези, които вече избират да продължат като художници и творци. Така, някои от колегите се пенсионираха, като Валентин Христов. Други учители пък дойдоха нови, които са наши бивши възпитаници от първия випуск. Имаме двама колеги. Това са Дебора Тодорова и Мила Петрова. Мила преподава скулптура, Дебора преподава живопис и рисуване в училището. Освен това, други преподаватели са Илиан Ангелов, който преподава рисуване и живопис, Пламен Пенов, който преподава графика в училището, и Станимира Вълчева, която преподава, освен рисуване и живопис, преподава и история на изкуството. Като бройка учениците, които учат в момента в нашия профил, са 130 ученика, и това мисля, че така говори много добре за интереса на децата към нашата специалност. Училището дава много кадри, деца, които по-нататък се усъвършенстват, учат в училища по изкуствата, както в страната, така и в чужбина. Мисля, че училището дава много стойностни кадри в изкуството.